Start o maç. Ok. Start. Kirgistan, Turcă. Kirgistan, România și Israel. Da. Уважаемые телевизионные зрители, уважаемые любители и приятели на борбата, продолжава четвертия ден от световното първенство по борба в град Пловдив. Посветих моето време от началото на турнира и както вървят нещата, по всяка вероятност ще бъда тук до края на шампионата. Казвам това с удоволствие, защото много изненади на това първенство от гледна точка на това, което в годините като активен създател аз лично не можех да видя, не можех да почувствам. Сега, когато съм вън от Типиха, имам възможността, без да имам претенциите, разбира се, като професионален коментатор, да видя някои неща, които по всяка вероятност, проявявайки това на Типиха днешните състезатели, наречени ветерани, е било в годините, когато са били и те млади, и те активни създатели, и в моето време, и така това ми доставя удоволствие. Държа да отбележа, че четвъртия ден продължава с представителите от свободната борба. Три дни беше за класическата борба и три ще бъдат за свободната борба, три за класическата. Необходимостта от 6-дневно на надпревара идва от това, че участници са изключително много. Така както по данни съобщават, по всяка вероятност на Типиха около 600-700 участници ще има, участващи в състезанието. И така, продължава надпреварата вече в тъй наречения малък финал за трето и пето място, след което следва естествено и борбата за златко, за първо и второ място. Коя е особеността на този шампионат за ветерани? Тя е в следното. Първата особеността е, че е в възрастови групи, но по терминологията на Световната федерация, наречени дивизии. Има 5 дивизии, в които влизат възрастта на състезателите, на участниците. Това са група А, дивизия по-скоро, 35-40 кг. 35-40 години. Втората група Б, 40-45. Трета група дивизия С, 45-50. Д, дивизия Д, 50-55. И дивизия Е, 55-60 кг. Това е едно справедливо решение на правилника на Световната федерация по-скоро по борба. Както знаете, тя отскоро вече има ново наименование. Категориите. Особеното е това, че във всяка дивизия има и по шест категории. Ето, това е справедливото. В един момент можеш да се състезаваш с килограми ти, в които искаш, дали в по-горна, дали в по-малка категория, а колкото до възрастта не можеш да бъдеш повече от това, което е определено за дивизията, в която ще участваш. Категориите, както вече казах, са 6, 62, 70, 78, 88, 100 и 130 кг.
Кое е другото радващо на този шампионат? Че хора, състезатели, борци, треньори от различните краища на света, хиляди километри са пропътували, за да дойдат на този шампионат. Сами може да си представите тази численост на 700 участника в първенството. Сега малко внимание към надпреварата на Типих Б. Центъра. Срещата се води между Киргизстан, с борец от Киргизстан и Румъния. Категория 62 кг. Борбата е много успорвана, за момента е спряна, има някакво недоразумение в оценката на схватките. Резултатът е 8-6. Нека се представим, че състезателите не са пасивни, активността им не е ефективна, не е фалшива. 8-6. Не всеки, всяка схватка може да видим такъв резултат. Но след секунди комисията, чрез нагледяване, повторение на записа, ще даде своето решение. И ето вече обявяват 2 точки за единия състезател, състезателя на Киргизстан. Само секунди и ще бъде обявен резултата. Продължава схватката. Победител и световен шампион категория 62 кг е победителя, румънския състезател. Обявен с резултата в точките 8-6. А сега имаме възможност да наблюдаваме схватката между българския състезател за 3-то и 5-то място и представителя на Германия. Надяваме се на победа в тази схватка. Още не е дадено началото на схватката. Състезателите изчакват са и състезателите и да се даде старта и на другите 2 типиха, така че и на 3-та типиха състезателите се стягат и едновременно ще започнат. Старта е даден, свирко е сигнал, може би и ви чувате, и започва борбата. Моето внимание е спряно на типих А, там където е българският състезател. Срещу него е конкурент от Германия. Нашият състезател губи 1 точка. Като казвам губи, без да му е проложена хватка, предвид правилника, който е, че отстъпи и излезе извън очертанията на типика и германският състезател е възнаграден с 1 точка и за момента води с 1-0. Разбира се, това не е голяма разлика. Възможно е нашия състезател да положи повече усилия, за да спечели. За сега и двамата се пестят, но ето, че той пак отстъпва, пак излиза от очертанията на типиха и съответно има още 1 точка. Дава състезател на Германия, оценен на неговата активност с още 1 точка, което не е никак добре за по-нататъчния развой на схватката. Ето, че нашия състезател атакува. Надявам се да бъде успешна неговата атака.
едноходова или двоходова е атаката му, не мога точно да кажа, но за сега атаката остава пасивна, без да постигне някакъв резултат. Но той продължава по-нататък и ето, че успя да вземе две точки, резултата е изравнен 2-2. Изминаха 2 минути от началото на схватката. До края остава и една. Да видим какъв ще бъде развоя на тази една минута. Край на схватката, почивка. И борбата ще продължи при резултат 2-2 точки. Всички ли са подновени? Аз ще не знам. Силно впечатление прави, че и на трите типиха като указания на състезателите дават от по-далечното минало и с големи постижения световни и европейски шампиони от страните участнички в това първенство. Ето на средата на типиха виждаме световен шампион от иранския отбор, на другия други не толкова за мен известни с големи постижения. Продължава схватката на Тетив А между нашия състезател и Германия, германския. Ето, че с още две точки и оценена атаката на германския състезател. Резултатът е 4-2, което малко безпокои, бих казал, тревожи за малкото време, което остава. Се иска, бих казал, да се стигне и до риск, с оглед да бъде най-малкото изравнена борбата, което при равен резултат ще донесе и победа на нашия състезател. Но пестелив е в движението си нашия състезател, пестелив е германският борец, но той има основание, времето тече и резултата, който има въведен на таблото, за него е успокояващо, защото това ще му донесе победата и съответно бронзовия медал в категория 70 кг. Да, нашия състезател не прави опит, прави лъжливи движения, но не е такова. Ето, че в един момент прави атака, ако се увенчай с успех, пак казвам, той ще бъде и победителя. Схватката продължава, но резултат няма. Състезателите са в стойка, но текат последните секунди и очаква се да бъде вдигната ръката на германския състезател. Ето, даден на свирков сигнал. Радостта на германския борец е голяма. Радва се, не знам неговите постижения от миналото. Не познавам в подробности така успехите на състезателите от по-далечното минало, за което се извинявам. Но радостта е такава, каквато е и в другите първенства, когато са участвали младините и са побеждавали. Както вече казах, срещата на Тепих Б продължава между иранския състезател и представителя на Азербайджан. А на ъгъла на Тепиха е петкратния световен шампион на Иран от близкото минало Джавади. И той се тревожи, и той се безпокои, защото резултата е за неговия съперник 8-6. Да, малка пауза е дадена, оказва му се лекарска помощ, възможно е не
нещо да се е така случило на Тепика, не е толкова застрашаващо. Някакви болки сигурно е получил, след което схватката ще продължи. Ето, че той става. Секундите са малко. А резултата, както вече казах, 8 на 6, с две точки води азербайджанския състезател. И отново сплетоха мишци, отново напрежение от едната и другата страна. Изненади се получават във всяка една секунда. Край на срещата. Победител е азербайджанския състезател. Ето, радостта е неописуема на азербайджанския състезател. Неописуема. Ето, прави обиколки в очертанията на Тепика, радва се и титлата е вече негова. Световен шампион. Да излизат Хироши Шибата, дивизия ПС срещу Словакия, Атила Райц. Прегръдки от страна на неговите треньори, на неговите съотборници, аплодисменти от страна на техни представители от неговия отбор. Голяма е радостта, голяма. Отново виждаме състезателите на трита Тепика. Арбитрите на Тепика искат да бъдат така в синхрон, да се даде еднакъв старт на трите двойки, което дава възможност на зрителите тук в залата да наблюдават динамиката, да наблюдават това, което състезателите искат да постигнат. Ето, остро започва схватката отново между Иран и Съединени американски щати. Състезателя от Америка за момента е спряна схватката, не му се зачита. Има спорове между съдиите и схватката, т.е. атаката ще бъде разгледана от комисията. Ще бъде разгледана от комисията и ще се даде или не оценка. Изчаква се, съдиите, арбитъра на Тепика изчаква резултата да бъде обявен от комисията. Неспокойството на двамата треньори на ъгъла на Тепика е както от едната, така и от другата страна. Безпокойството на единия да не се дадат точки, другия очаква радостта да му се даде, но да видим какво ще реши комисията на разглеждане на видеозаписа. Да. Ето започва консултацията, е към своя край и се очаква да бъде обявен резултат. Да, дадени са две точки на американския състезател. Схватката продължава. Сега трябва да догони иранският състезател. Иранският борец. Не знам миналото на и двамата борци, какви успехи, какви резултати имат или ако нямат, се надяват тук на световното първенство. Някой от тях да получи отличие. Да,
И на типих Б отличието ще бъде съответно не какво да е. Поговорим за първото място, златен медал и световна титла и сребърният медал, второто място и както обикновено го наричат вице-шампион. Втория, който получи сребърния медал. Една кратка дума вице, успокояваща, но в същото време е и тъга. Защото като не станеш първи и си втори, не е толкова успокояващо. Все има доза тъга. Но финала е това. Първото место е само за единия състезател. Аванса от точки на американския състезател се увеличи. Резултата стана 4-0. По-спокоен е, съответно с такъв аванс от точки. И всички негови ходови съответно са. Съответно са стабилни. И ето почивка. След почивката ще продължи схватката и ще чакаме резултата след 2 минути. Трябва да отбележим, че на световното първенство за ветерани продължителността на схватката е 2 минути. 2 по 2 минути, което я отличава от нормалната борба. Логично е, тъй като все пак казваме за ветерани, независимо в коя възраст се намират. Знаем крайната цифра на възрастта, 60 години. И логично е времетраенето да бъде по-малко. Продължават, въпреки че американският състезател води, активността от негова страна е подчертана, но напусна очертанията на типика и беше оценен с една точка иранският борец. Резултата е за сега 4-1 точки. Независимо от това, че американският създател води, активността на иранския е по-голяма и ето, че успява, взема още 2 точки, а резултата стана 4-3. Разликата е много малка, с една точка за американския, а и времето е също много малко. Остават 20 секунди. Ако успее да удържи американския създател, естествено ще бъде и победител, ще бъде и световен шампион. Ако не успее, ето поведи с още една точка, това му дава, бих казал, гаранция, че той ще бъде победител. Но да изчакаме края на времето, за да видим на кого ще вдигнат ръката. Естествено, ако се запази този резултат, е ясно на кой ще вдигнат ръката. Но в борбата и последните секунди могат да направят обрат на схватката. Въпреки че малко са тези състезатели, които могат да направят обрат в схватката в най-критичните последни секунди на схватката. Да, резултата е 5-3. Ето, че иранският състезател получи още 2 точки от партер и стана 5-5. Т.е. борбата е изравнена. По всяка вероятност, по правилата, по които се определя победителя, надявам се, че за победител ще бъде обявен иранският създател. Остават 4 секунди, 2, 1, край. Ако не бъркам, от моя гледна точка, то е въпрос на арбитрите и на съдиите, които ръководят срещата. Те ще кажат на кого дават победата. Но аз мисля,
че и ето в качеството си на съдия да оценя правен резултат. Правилно съм познал резултата. За победите е обявен иранският състезател и ето, че той е световен шампион. На второ място и сребърен медал Нурдин Домбаев от Киргизстан. Дъзен пляс е медал Даршон Нурдин Домбаев от Киргизстан. На първо място шампион в категорията Петро Туарка от Румъния. Първият пляс шампион на категория медал да Петро Туарка на Румъния. На второ място и сребърен медал Рудолф Джон Джеймс от Съединените американски щати. Second place and silver medal Рудолф Джон Джеймс, United States of America. На първо място шампион в категорията си Десет Садесан от Иран. First place and world champion Иран, Десет Садесан.